Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Иво изпраща въпрос или по-скоро търси мнение за новия филм, посветен на Михаел Шумахер. Правилно ли е представен той, по какъв начин, нали, виждаме живота му? Значи, честно казано, аз нямах особено големи очаквания към този филм на Netflix, предвид някои други подобни продукти, които преди сме гледали, които са доста едностранчиви. Аз, честно казано, смятам, че не винаги гледните точки са добри в подобен тип, специално посветени на някои герои, предавания или подобен тип ленти. Значи, това, което гледах за Шумахер, наистина ме впечатли. Впечатли ме много позитивно. Филмът е доста добър, с прекрасни кадри и от семейния архив на семейството, и от пистите, които са взели от ФОМ, и с много премерени и балансирани гледни точки. Значи, няма унази абсолютно едностранна гледна точка към част от събитията, примерно във филма Сен. Тук нещата изглеждат много добре подредени, филмът е много добър. Според мен това, което са направили, наистина си заслужава, защото показва двете лица на Шумахер на пистата от една страна и в къщи от друга страна, семейството, погледа му, начина му на работа, начина му на мислене. Това, че примерно инцидента с Вилньов, в крайна сметка 97-ма година, той влиза разярен. Аз съм чел цялата тази история от Рос Браун и Рос Браун му казва, чак когато му показахме кадрите, той тогава разбра и осъзна, че всъщност вината е негова, нали, за инцидента. Тези неща са изключително добре направени и за мен филма за Шумахер е много добър. Сега, естествено, винаги може да се търси още и още. Трябваше, може би, още малко да открехнат завесата за състоянието в момента. Адски много хора очакваха най-малкото не да го покажат, но поне Корина и сина му да кажат няколко думи повече за това как точно се случват нещата. Да, Корина говори за това, че той е между тях, че той е с тях, че те го чувстват в дома си. Така че лентата наистина си заслужава това, което са, то лента вече не може да се каже, по-скоро продукта, който са направили Netflix е наистина добър. На мен ми направи изключително силно положително впечатление. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.